Този пост е на тема анализ от план B. И те казват нещо, което съм споменал доста пъти. Има огромна разлика между сега, 2020-та и 2016-2017. Първо 2020-та е равно на 2016-та. Ние сме в булмаркета си още. Ние сме в... Подграваме водата. Водата още не е кипна, още не е завряла. 2016-та година свърши с цена на биткоин $1000. Старият пик, all time high, е бил 1200. Даже още не сме стигнали all time high. 2017-та от $1000 стигаме 20 000. 20x. Това е също в момента. 2020 е еквивалента на 2016. 2021 ще бъде еквивалента на 2017. Ще имаме огромния булран, където ще стигнем 100 до 300 хиляди според мен. Така. И тук каза следното нещо. Има огромна разлика между 2017 и днес. Биткоините, продадени ни днес, няма да видят отново слънцето. Те ще изчезнат в Deep Cold Storage. Други думи, ще бъдат сложени на един портфел и няма да, пипат, да бъдат пипани с години. Купувачите днес са професионалисти с поглед и с поглед в много дългосрочен план. А не като нас, о, сега ще купя, до година ще продам и ще спечеля 20 000. Тях такива неща не ги интересуват. Те имат пари, тя ги интересува след 10 години, след 20, след 30 години. Кажи си мнението за Revolut, да си вземеш парите от там, да си го ползваш като банка. Аз съм абсолютно за. Но не, но ако ще депозираш нещо там, не всичко, защото е фирма и трябва да имаш доверие на тази фирма. Трудно се проследяват и там май данъчните. И ние благодарим, благодарим ти. Дерестил, Нори, Тел, Фомо, Whatsoever, Take Google Trends. Да, ако погледнете наистина търсенето в Google на тема биткоин, никакъв интерес. Хората въобще не търсят биткоин, въобще не се интересуват в момента. Така, чака си 20-30к цена, чак тогава хората ще започнат да търсят биткоин, да се интересуват и започнат да купуват. Това, че ни купуваме, това, че знаем за хора, които купуват така нататък, просто е нищо на фона на това, което ще те първо ще се случва веднъж като дарен 20-30к. Така. Корекциите, след което, ще бъдат много по-малки от това, което сме свикнали през изминалите години да виждаме като корекции. И Grayscale, през изминали епизоди на Доброто крипто съм го коментирал много пъти. Grayscale купуват биткоин на цена ми в количества от $300 милиона на седмица. Всяка седмица подарят. $300 милиона се наливат. Така. И днес цената е 18 000. Аз не знам какво правят, не съм сигурен. Те продължават ли да наливат всяка седмица. Но ако са наливали без значение до каквато сума, до 15 000, до 18 000 начин, и другата седмица пак ще дадат пари, те пак ще трябва да купят. Така. Ако цената на биткоин падне до 12 000, те ще влязат с много повече пари. Тие 300 милиона ще станат 500 милиона на седмица. Което какво означава? Всичкият sell pressure, който идва от някакви хора, ще се изяде, ще се върнем нагоре, хората ще загубили биткоините, защото са ги продали, и повече няма да ги купят на същата цена от 12 000 13 000. Защото после и да падне до 12 000, за да падне, означава, че някой е продал. А защо ще продадеш на 12 000? Наистина ли смяташ, че купиш обратно на 8 000? Според мен, корекциите са много по-малки, много по-краткотрайни, защото тия милиони, които се изливат от инвестиционни инвеститори, са в long term, те купуват и повече не продават. Те ни флипват, те не си играят. Те купуват и толкова и отиват на един cold storage. Затова, не знам някъде от линковете го видях, не знам дали как поредна цяло на доброто крипто, но биткоините вътре в екшенджовете е много малък. 2017-та се увеличава, все повече биткоин има там, които екшенджовете ги държат. В момента е много малко количество. Защо? Защото не сме ние, които нормалните хора, които купуваме, и ги държим там и време на време изкараме. А това са огромни институционни инвеститори, които купуват, те не искат да са зависими, те не искат да има доверие на тия екшенджове. Те веднага варят, веднага купуват, варят, въобще не се занимават. Да държат там месец, седмица, два, три.
Така че каквато и корекция да има, това, което ще стане е Grayscale, техните инвеститори, ще увеличат количеството биткоин, което се купува на седмица, ще изядят спада и една стабилна цена е от тук само нагоре. Аз така го виждам. Просто за мен има лойка в това, което казвам. Ако сте съгласни или не съгласни, ще се радвам да кажете вашето мнение. Ще имаме ли големи корекции от 30-40-50% по време на този bull market? Ако стигнем 30 000, ще видим ли цена от 15 000? Нека 30 000 да вземем бенчмарк. Стигнем ли 30 000, доколко ще е корекцията? Коментирайте, не в чата, коментирайте отдолу. Доколко ще бъде корекцията, ако стигнем 30 000 долара? До 25, до 20, до 15, до 10, до 5. На кръгло число напишете, което според вас е най-очакваното. И освен това, днес е петъчно издание на Доброто крипто. Не забравяйте да споменете отдолу в коментар, не в чата, в коментар, че коментарите после стоят. Кога според вас ще ударим цена от 20 000 долара? Няма награден фонд, абсолютно с цел фонд го правим това нещо. Нека да видим кой ще е познал датата, в която биткоин ще удари 20 000 долара. До неделя в света на криптовалутите, или ще бъдем в BG Crypto Network, или ще бъдем на моя канал в българският крипто канал. На Facebook страницата ще шерна линка до подкаста. Без значение на кой от двата канала ще бъде, така че последвайте Facebook страницата, за може да получите линка. И ако случайно не гледате света на криптовалутите, какво правите? Гледайте го, невероятен подкаст е, но случайно ако не го гледате, ще се видим тогава в понеделник в Доброто крипто. Приятен уикенд!